Тестваме странни храни и напитки. Вкуса е манго и портокал. Имаше още кола, шоколад, горещ шоколад. Окей. Няма никакъв вкус. Има някакъв накрая просто нещо гадно. Изкуственяшки вкус. Такис. Този е Dragon Sweet Chili. Сладко чили. Лети. Аз мале. Малото много лети. Началото е много яко. Но само в началото. И последното. Това е много приятно. Яко е. Нали? Това май е най-доброто. Най-доброто, защото даже това цялото е само 2 калории. Cheers! Значи тази кола е абсолютно. 9 от 10, защото аз не обичам много кола. 10 от 10, защото е 2 калории само на 330 мл. Пишете в коментарите какво друго да опитаме. Чао!